сила земя. Това всички го знаят. Но някак я взимаме за даденост и не осъзнаваме, че с някои наши конкретни действия или бездействия можем да я загубим. А всъщност тази земя е наш дом. Нашия космически кораб, с който плаваме през Вселената. Както виждаме на кадрите, в момента този наш дом е доста мръсен. И няма да стане по-чист, докато всеки от нас не поема отговорността да допринесе за това. А коства наистина минимални усилия, в които можем значително да променим света, като на първо време променим себе си и собствените си избори. Точно така започнахме инициативата да живеем в чистота, с идеята да бъдем промяната, която искаме да виждаме в света. Ние сме четирима приятели музиканти от група Greenways. Покрай пътуванията ни по концерти, започнахме да забелязваме огромното количество отпадъци, разхвърляни сред природата. И решихме, че няма да ни пречи да ги събираме, когато и колкото може. Направихме и страничка във Facebook, където качвахме снимки от почистванията. За наша изненада, много хора обикнаха идеята и започнаха да ни пращат десетки кадри, на които самите те чистят. Така стигнахме до това по-различно турне, което решихме да направим с бандата тази есен. А именно, да включим и събития за почистване, освен концерти, в градовете, в които свирим. Така минахме през 9 български града, раздавайки метал за смет. Правахме концертите си вечерите, като канахме хората от публиката да се включат в почистванията на следващия ден. За цялото турне с нас чистиха над 200 човека, които заедно събрахме от природата над 650 чувала или около 55 000 литра отпадъци. Отнемаше ни не повече от 2 часа на ден на град. Минимални усилия, които ни се сториха като детска игра, която споделяхме с радост. Бяхме в Добрич, Бургас, Варна, Севлиево, Русе, Плевен, Пловдив, Стара Загора и София. Срещнахме много нови приятели, с които основахме приятелството си върху кауза и музика. Искаме да благодарим на всички тези хора, които вярваха в музиката и идеята ни и станаха част от това приключение. Вдъхновение сте за нас! Тази пролет с бандата отново тръгваме на турне из България с концерти и събития за почистване. Да се радваме да го споделим с вас и с всички нови приятели, които вярват в музиката ни и идеята да живеем в чистота. Нека заедно бъдем промяната, която искаме да виждаме в света. Я не знаю. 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 Я не знаю.